Искам да кажа, че ние ги връщаме, а те ги регистрират. Ние ги фащаме, а те ги пускат. Мен искат да ме изкарат, че съм крадец, имам си достатъчно пари, работя си достатъчно много, за да ходя да джобя. Достатъчно пари съм изхарчил да купувам факли, да организирам шествия за 3 март и много други срещу мигранти. Всяка събота в Бургас имаше по шествия по 100-200 човека. Според съда, аз съм го бил правил за пари. Да съм им бил взел джобниче на тези престъпници. Срам е, много съм обиден, че ме обвиняват точно за това. Правя го само за България и ще продължа да го правя само за България. Никакви пари, много повече пари съм изхарчил. Купих си джип, за да мога да ходя на границата. Въобще не става въпрос за такова нещо. Смешно е да се твърди, че съм търсил някаква облага. Напротив, много по-голяма загуба имам. Благодаря. Нямам никакви очаквания предварителни, просто искам да покажа подкрепата си и да кажа, че с сърце и душа подкрепям Петър и това мисля, че е направо нещо, което всеки българин трябва да е готов да свърши. Отговорът е много кратък. Не вярвам в прокуратурата. Ако трябва да се случи, трябва цяла България да разбере, че това, което направи Низамов, трябва да е готов всеки един българин да го направи. Тоест да застане с гърдите си, с тялото си пред незаконните мигранти.